А взимате ли се по 50 лева? Живи и здрави. Трети месец по време. Добре ли? Живи и здрави. Епа кажете едно добре. Много хора се ме питат, абе брат, защо замина, хубаво е тук. Къв ще дириш, та чубина, вери, имаш много. Не един и два и три, мандей да заебаваш и род и родина. Сърцето ми се стяга, но няма как, братлета, България управляват най-долните лекета. Гну сме от тях, шибани химета, грабят от народа и разкъсват на парчета. Не мили, не драги, не яли, не спали, тука сме всякви, и млади и стари. Борим се заедно, търпиме провали, но отново сме заедно, верни другари. Вечно сме забъркани в някакви простоти, вършили сме гадости, мили сме чини. Началото е тежко, но това е неизбежно, но бачкаме и учим, трудим се прилежно. Чужбина е лесно, казват ни все, не са виждали кървавите ми ръце и тъжно лице. След тежката смяна, живота ми не е някаква тъпа реклама. Всеки ден борба до смърти, прошка няма. Спеш ли за миг, си в бездъната яма. Минавам препятствия, упорица ми трябва. Съвремени хъшове, готови за братва. Да бъда свободен, дойдох до Дания чак. Да постигна всичко, да бъда без страх. Да почна от нулата, в мизерия и прах. Не мили, не драги, да, но аз го избрах. Дойдох сам, но стана така, че срещнах другари с подобна съдба. Заспивал съм гладен, но вече не е така. Сега съм гладен за успех, а не храна. Не мили, не драги, по-скоро едва ли. Кво искаш от мен, да не продавам тревали. Жертвал съм много, далече да стигна. Гладен за успех и ще го постигна. Ако мога с едно изречение да обобщя, е да го духа бедните. Драги, не яли, не спали, изгонихте ни от рутината ни кавали. По тялото ми имах белези лилави, обаче калих се, нервите здрави. Не пачкам на село, не пачкам на Бали, да бъда провал, по-скоро едва ли. Сега ще успея, казах разбрали, тук в Дания плюя бега вокали. Рамо до рамо, млади момчета, работим за прогреса, българска чета. В малък град се родих, но в чужбина пробих, заедно с белезите опит добих. Може да мия, може да чистя, но бе колко печеля на бързата писта. Искам да премахна политическата киста, мислите ми черни, нахвърлям на листа. Възрастни хора стоят без храна, а мои набори въобще не са виждали пара. Как в такава държава да търсиме права, като никой не знае какво е свобода. Живеех на село, почнах от дъно, вечер 12, студено и тъмно. Чакал автобус, вървял и пеша, сега на топов чисто нова, нова кола. Да ме питаш то чужбина, това е неуместно, защо заминах за Дания? Хвана ме на тесно, брат, искам да ти кажа, хищне ми е лесно, дали искам да се върна? Искам, казвам честно, но все пак ще се върна, в душата патриот. Не, не искам да бъда безмозъчен робот, няма да допусна да съм еднакъв сив. Ще правя всичко в България, да бъда щастлив. На първишните органи. Очевидно не може да бъде член на партия, само това, който е добър. Или това, че е бил добър и прочим. Добър, добър, обаче човек не е грамотен. Той не може да разбере, не може нищо да направи. Не трябва да взиме честни, добри, но и подготвени хора, които ще могат да играят авангардна роля.